Здравейте, хора! След като сте разбрали от заглавието, че ще пранкваме баба Тиграни, ще я пранкваме. Първо мисля да я заключим в сауната, но дали ще дойде? По принцип тя много закъснява. Някога толкова много закъснява, че... О, това беше бързо. Ето. Арбе, бабо. Май идва. Бабо, днеска си много бърза. Така, влез. Цак. Ето. Стоплихме сега, че много е студено навънка. И след малко ще видим какво става. Май имаше един бък от миналото видео. От тук. О, ето, сработи. Сега директно отиваме. О, чат за пушката. О, тия кутии не са ми правили проблем, сега намериха да ми правят. Трябва да сме внимателни. Хоп. Падлоки. Това за какво беше? Направо взимам хора. Частите за пушката, че те са много важни. Докато имаме време, и да видим грани. Тук са даже и ножичките. Уепънки. Ще вакцинираме бабата. Само да видим дали е дошла, дали се е осъзнала. Така, сега ако не го чула това, защото съм сигурен, че след като излязна, веднага ще ми фрасне един с бухалката. Май идва. Ето я. Май трябваше да я заключа в сауната. Нищо. Така, минаваме.
Добре, добре. Така. Сега ми ела. Ела ми сега. Чакам те. Сега, докато я чакаме... Аре, мала. Не ми се ходи на там. Ето. Ела да те вакцинираме, защото много време не си била вакцинирана. Ето. Браво на нея. Сега ще видим какво има тук. Добре, ето го мечопух. Черния мечопух. Бабо! Май това не беше много добра идея да стрелям тук, защото ще ми пък препречва пътя. Няма нищо. Не сме проверили кухнята, между другото. Аз винаги проверявам първо кухнята. Храна за пти. О! Веднага оставям това. И ще я пранкваме с пушката. Любимото ми нещо тук. То ние сме го изяли почти. Ние сме го изяли почти. Тя май се е събудила вече от съня си респирателно. Другия понеделник. Май да. Сега даваме пушката. Сега трябва да изчакаме. И ще я бутнем по стълбите. Абе, как пълтнах най-шумящата част от колата и нищо не стана. Не искам да изпускам пушката, защото ако дойде, аз нямам много късмет и може би няма да може да я уча, докато я взема. О, добре, ще я пусна. Игра, тук е една игра. Тя па този път още по-бързо иде. Ела. Мале. Това ми е любимото. Това ми е любимото, просто да стрелям, да я тровам тая грани. Тук няма нищо. Как ми се иска още един път да я гръмна в главата, ама че ми се изхабят патрони. Не сме проверили. Това не сме проверили. Колело за количка. Сигурно баба преди е била най-добрата Формула 1. И за това има части от кола. И то кромило. Тук няма нищо. И ви чао от мен, хора. Мисля, че се получи много добре. Само искам още един път да я застрелям. Ако ще още. Всъщност аз къде застрелях? И вече въобще не ме е страх от бабата, защото съм въоръжен бастун. Да, ето тук я застрелях.
Сега трябва да видим откъде ще ни дойде. Цак. Цак. Аре бе, бабо. Направо ти свирих балада направо. Ако ти взема мечето, какво стане? Те би ли се украстила това мече? Айде. Туп-туп? Туп или не туп-туп? Ето, пуснах го това мече. Готово и чао от мен.